тук сте. Здравейте, приятели, аз съм Станислав, а това е видеоревю на Sony M4 Aqua. Да, Sony M4 Aqua е водоустойчив, но това не идва с цената на много капачета. USB портът и жакът за слушалки са останали открити, което е супер. На външен вид смартфонът изглежда много приятно. Типичен дизайн за компанията, представляващ две стъклени страни и матова лента по ръбовете. За жалост, лентата в случая е пластмасова, а не метална, но това съвсем не пречи на телефона да изглежда и да се усеща качествено и солидно. Бутоните също са разположени чудесно, но за жалост нямат особено отчетлив ход. Като цяло това е един много свеж смартфон, който бързо се харесва на всеки. Недостатъкът на чудесния външен вид е, че M4 Aqua е истински магнит за пръстови отпечатъци, но когато го измърсите, просто го полейте с вода и го измийте. Имате тази възможност. На предната част намираме големия 5-инчов дисплей. Резолюцията е 720p и картината не ме впечатли в никакъв случай. При всекидневна употреба обаче всичко изглежда съвсем прилично, цветовете са ясни, детайлността достатъчна и така всичко е окей. Под и над екрана симетрично са разположени два отвора и ако те бяха говорители, щях да съм повече от щастлив. За жалост, горния е слушалката, долния е микрофона. Говорителят е поставен отдолу и не е очудващо силен или качествен. Очудващо солидна е батерията. Тя е 2400 мАч и издържа много. Тя не само ще изкара 2 дена с нормална употреба, но в комбинация с различните режими за пестене на енергия може да доближи дори седмица. Естествено, ако използвате смартфона главно като слушалка. Хардуерът също е чудесен. 8-ядрен Snapdragon 615 чипсет, Adreno 405 графичен ускорител и 2 ГБ RAM. Вградената памет пък е 8 или 16 ГБ и ако ви се стори малко, може да я разширите с microSD карта. Всичко това задвижва софтуера чудесно. M4 Aqua работи под най-новата версия на Android и наложен интерфейс на Sony отгоре. Промените са козметични и средата е оставена почти непокътната. Това означава, че всичко работи гладко, бързо и безпроблемно. На много малко места можете да забележите лек лак, който в никакъв случай не е натрапчив при всекидневно използване. Впечатление правят някои от удобните функции, като възможност за управление на малки приложения, например. Готино е и че можете да промените изгледа на доста места и с менютата, като имате дори вградени различни цветови тематики. Страхотни са и познатите ни от Sony приложения за мултимедия, като най-голямо впечатление прави чудесният Walkman Player. Изобщо няма от какво да се оплача на тема софтуер. Аз винаги съм харесвал свежия и простичък външен вид на нещата и Sony определено го постигат със своя интерфейс. Да, M4 Aqua не е най-бързият на света, но никога не се задъхва сериозно и употребата му като цяло е истинска наслада. Чудесна е и камерата, както може да се очаква от Sony. 13 мегапиксела основна и страхотните 5 мегапиксела предна. И двете се справят повече от добре. Кадрите са с много прилично качество и при нормални условия ще можете да запаметите чудесни снимки. Адски готино е и да можеш да си направиш подводно селфи. Самия интерфейс също спомага за изживяването. Изключително прост е и работи бързо. Можете и да видите как ще изглеждате с скафандър или да използвате някои от другите странни ефекти. Всички са доста интересни. Като цяло, телефонът ме остави с много добри впечатления. Външният вид е страхотен, хардуерът работи в комбинация с софтуера чудесно и предлагат едно удобно и гладко всекидневно изживяване, а камерата предоставя солидни резултати. И ако това не ви стига, Sony M4 Aqua е водоустойчив, което носи със себе си много плюсове. Ако сте на пазара за нов, свеж и младежки смартфон от средния ценови клас, предложението на Sony е едно от най-добрите.
Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте за канала ми с бутона под клипа и дайте палче нагоре. А също така в коментарите можете да кажете кой телефон иска да бъде ревюиран следващ, като ние ще го направим. Това от мен сега. Чао!